Здравейте, на 4 септември, понеделник, вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Разузнаването ни е засякло рискове за териториалната цялост на страната. През следващата година продължава изграждането на магистрала Хемус, обеща премиерът Бойко Борисов пред инвеститори. Съветът за сигурност на ООН е на спешно заседание заради ракетния тест на Северна Корея. Ще има ли нови санкции? Държавната агенция разузнаване е придобила изпреварваща информация за действия, които създават рискове за териториалната цялост на страната. Това се посочва в отчета за изпълнение на бюджета на службата, публикуван в понеделник. От документа се разбира още, че освен борбата срещу тероризма, миграционния натиск и нарастващите кибератаки, разузнаването следи внимателно процесите, които се отнасят и до енергийната сигурност на страната. Международните енергийни проекти, глобализацията и либерализацията на икономическите отношения и тяхното обвързване с политически фактори, влияещи в отделните страни и региони. За първото полугодие на 2017 разузнаването е предоставило общо 1259 материала. От тях най-много са по линия на вътрешно-политическото направление – 592. 181 се отнасят до нелегалната миграция, 153 материала са по линията на икономическата сигурност и 149 са за дейността на международната организирана престъпност. На партньорите от НАТО и Европейския съюз и по линия на двустранното сътрудничество са изпратени общо 784 материала. От разузнаването отчитат още, че за първото полугодие на 2017 година са увеличили източниците си на информация. От света американското правителство издаде предупреждение за гражданите си, според което в Европа има продължаваща заплаха от терористични атентати. Държавният департамент посъветва американските туристи да внимават, тъй като има възможност екстремисти да извършат нападение без предупреждение. Съветът е публикуван на сайта на институцията. В него се споменават и скорошните терористични атентати в Швеция, Русия, Франция, Великобритания, Испания и Финландия, като доказателство за намерението на ислямска държава да продължи с нападенията в Европа. А Вашингтон припомни кои са приоритетните локации за възможни нападения. В списъка са хотелите, клубовете, ресторантите, храмовете, парковете, важните мероприятия, образователните институции и летищата. Има признаци за заготвен нов ракетен тест на Северна Корея. Това съобщи Министерството на отбраната на Южна Корея, като уточни, че този път опитът може да включва междуконтинентална балистична ракета. Междувременно Съветът за сигурност на ООН заседава във връзка с поредния ядрен опит на Пхеньян от неделя. Извънредното заседание беше поискано от Съединените щати, Великобритания, Франция, Япония и Южна Корея. Южна Корея твърди, че е регистрирала признаци за готвен нов ракетен тест на Северна Корея. Това съобщи Министерството на отбраната в Сеул, като допълни, че опитът може да включва междуконтинентална балистична ракета. От ведомството обаче не уточниха кога може да се очаква новият опит. Южна Корея заяви още, че последният ядрен тест на Северна Корея, извършен в неделя, е бил с приблизителна сила от 50 килотона. Това означава, че бомбата е три пъти по-мощна от хвърлената над Хирошима през 1945 година. Австралийският премиер Малкъм Търнбул от своя страна призова Китай да използва политическото и икономическото си влияние над Северна Корея, за да я вразуми. Според него рискът от война на Корейския полуостров е достигнал най-високото си ниво от 60 години насам. Най-важният приоритет в момента е Северна Корея да бъде вразумена. Австралия застава зад останалите държави, които остро осъдиха този безумен акт, дело на един опасен режим. Същевременно Съединените американски щати заявиха, че са готови да използват и ядрено оръжие в случай, че Пхеньян продължи да заплашва американски територии или съюзниците на Вашингтон. По време на телефонен разговор с японския премиер Шинзо Абе, американският президент Доналд Тръмп препотвърди ангажимента на страната да защитава както своите територии, така и съюзниците си с всички дипломатически, конвенционални и ядрени възможности, които има. По-рано американският държавен глава заяви в Туитър, че се обмисля и вариантът за търговско ембарго, което да бъде наложено на всички страни, които търгуват с Пхеньян.
Германският канцлер Ангела Меркел победи социал-демократа Мартин Шулц в първия и единствен планиран телевизионен дебат между двамата, който се проведе с нощи. Социологическо проучване, направено за телевизия ARD, показва, че 55% от запитаните са определили представенето на Меркел за по-убедително. Сред основните теми, които бяха засегнати по време на диспута, бяха бежанската криза, както и отношенията с Турция и с американския президент Доналд Тръмп. Германският канцлер и лидер на християн-демократите Ангела Меркел победи социал-демократа Мартин Шулц в телевизионен дебат в неделя вечерта. Това показва социологическите проучвания, направени по време на 97-минутния диспут. Допитване на агенция Инфратест, проведено за телевизия ARD, показва, че 55% от запитаните са определили представенето на Меркел за по-убедително срещу 35% за Шулц. По време на дебата лидерът на социал-демократите атакува Меркел за политиката и по отношение на кризата с бежанците и отношенията с Турция и президента на САЩ Доналд Тръмп. Госпожа Меркел каза преди две седмици, че би направила абсолютно същото в случая с бежанците, както и през 2015 година. Аз не мога да се съглася с това, защото тогава направихме грешка. Трябваше да обясним идеите си на европейските си съседи на по-ранен етап, а не пред свършен факт. По тази причина сега хора като унгарския президент Виктор Орбан и полският партиен лидер Ярослав Качински твърдят, че не носят отговорност. По въпроса с Турция, Мартин Шулц обеща, че ако стане канцлер, ще работи за спиране на преговорите на Анкара за влизане в Европейския съюз. Ангела Меркел от своя страна заяви, че винаги е била сигурна, че Анкара никога няма да стане член на общността. Никога не съм подкрепила идеята за членство на Турция в Европейския съюз. Смятам, че всички средства, които Европейският съюз отпуска на страната с оглед на бъдещето и развитие в блока, трябва да бъдат спрени незабавно. Но дали трябва окончателно да затворим вратата пред нея и каква ще бъде реакцията на Анкара, това предстои да се види. Шулц обвини американския президент, че тласка света към ръба на криза със своите туитове и каза, че Германия трябва да работи с европейските си партньори, с Канада, Мексико и вътрешните опоненти на Тръмп, който според него е твърде непредвидим. В отговор Меркел заяви, че не смята, че кризата със Северна Корея може да бъде решена без американския президент. Телевизионният дебат в неделя се счита за едно от най-важните събития в предизборната надпревара преди вота на 24 септември. Той е и единственият планиран диспут между двамата основни кандидати за канцлерския пост. Германия готви икономически натиск над Турция след последните арести на нейни граждани от властите в Анкара. Първият дипломат на Берлин, Зигмар Габриел, заяви в интервю за вестник Die Zeit, че миналото е показало, че този подход помага срещу Турция. Според него обаче преговорите за членство на Анкара в Европейския съюз не трябва да бъдат преустановявани. След последните арести на германски граждани в Турция, министърът на външните работи на Германия Зигмар Габриел призова за ответен отговор на действията на Анкара. Първият дипломат на Берлин сподели в интервю за вестник Die Zeit, че миналото е показало, че само икономическия натиск помага срещу Турция. По тази причина Германия смята да затегне съветите за пътуване в южната ни съседка и да намали икономическата помощ за нея. Габриел подчерта, че Берлин ще се опита да убеди и други европейски държави да направят същото. Той обаче не смята, че преговорите за членство на Анкара в Европейския съюз трябва да бъдат преустановени. Германският външен министър посочи турският президент Реджеп Тайип Ердоган като отговорен за отчуждаването между двете държави. По думите му, турският държавен глава се опитва да създаде впечатление сред гражданите си, че германците и европейците се отдалечават от Турция, а в действителност той отдалечава Турция от Европа с главоломна скорост. На фона на новото изостране на двустранните отношения между Берлин и Анкара, турският външен министър Мевлют Чавушоглу отправи нови атаки към германското правителство. Коментарът му беше, че Германия се разстройва, когато турските власти предприемат мерки срещу превратаджиите. Действията на турските власти правят невъзможно присъединяването на Турция към Европейския съюз, коментираха от Еврокомисията, след като германският канцлер Ангела Меркел призова за прекратяване преговорите за присъединяване на Анкара към общността. Говорител на комисията обаче подчерта, че всяко решение за това дали официално да се прекрати затрудненият процес за членство на Турция може да бъде взето от всички страни членки на блока, а не от Еврокомисията. От Берлин говорителят Штефан Зайберт обяви, че въпросът за прекратяване преговорите може да влезе в дневния ред на планираната за октомври среща на върха на Европейския съюз. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края.
пореден скандал с нискобюджетен авиопревозвач, какви обезщетения можем да получим, ако не пристигнем на време? Ремонтът на столичния булевар Дондуков се движи по план. До 15 септември отварят затворения участък от Раковски до Министерския съвет. Стабилността, ниските данъци и инфраструктурата са причината все повече чуждестранни инвеститори да идват в България. Това каза премиерът Бойко Борисов при откриването и разширението на производствен корпус за заваряване на стоманени компоненти на австрийския завод в Червен бряг. Премиерът беше категоричен, че производството и индустрията са най-ценни за една държава и прогнозира, че северозападният регион ще се развива все повече благодарение на строителството на автомагистрала Хемус. Магистралите и новите ЖП линии, там не случайно австрийците първо отидоха в Ямбол. Но сега, когато виждат, че Хемус върви, строи и се атакува, и аз съм убеден, че до година вече ще подминеме Севлиево, защото проектите са готови, търгуват се, една част почва да се строи, дълговито към Търговище също, и това не е приоритет на приоритетите. И съм убеден, че тогава се почва инвеститори, ще продължат да идват и в Северозапад. Има ли път, идват инвеститори, продукцията може да се изкарва. То не е само дали австриеца, който и гостите, които са тук, ще дойде от аерогарата бързо. Въпросът е готовата продукция. Това са по 6 тира на ден. 30 дена по 6 тира са ти. 180 тира. Трябва път бързо да отива по различните точки. Затова и тунела по Шипка ни е толкова важен, затова се влияло Гавро надолу, чакат немските, австрийски, американски инвеститори, които са там, пътя да отиде по-бързо. С една дума, много глупости са направени в миналото, да не се връщаме. Сега имаме редкия шанс да идват инвеститори и когато държава и местна власт работят в синхрон, виждате, няма никакви претенции относно начина на изграждане на завода, съдействието от страна на общината, на държавата и на всички институции. На 6 септември в градския град Кавала ще бъде подписан меморандум за изграждане на железопътна връзка на пристанищата Солун, Кавала и Александрополис с българските пристанища на Черно море и Дунав. Подписи под документа ще сложат премиерите на България и Гърция Бойко Борисов и Алексис Ципрас. Министърът на транспорта Ивайло Московски обясни какви ще са ползите за България. С меморандума, който ще подпишат България и Гърция, се създава бърза железопътна връзка между Егейско море, Черно море и Дунав, като стойността на проекта само за гръцката страна е в рамките на 4 милиарда евро. Това ще се случи в сряда в гръцкия град Кавала. В самото начало този транспортен коридор започна с идеята да направим такава свързаност железопътна и пристанищна между Бургас и Александрополис. Впоследствие започна тази идея, се доразви и в този вариант, в който предстои да бъде подписан меморандума, вече този коридор включва значително по-голям по обем обекти. В случая гръцките пристанища Солун, Кавала и Александрополис, съответно с железопътна връзка през Свиленград, включва вече и българските пристанища Бургас, Варна и Дунавското пристанище Русе. Проектът би могъл да привлече интереса на големите инвеститори, да бъде финансиран по плана Юнкер или да получи подкрепа от Европейската инвестиционна банка и другите големи банки, обясни Ивайло Московски. Инвестициите в българския участък възлизат на 1 милиард и 70 милиона евро. Остойностили сме, разбира се, индикативно инвестициите, които са необходими да бъдат направени в българския участък, те са на стойност 1 милиард и 70 милиона евро. Надяваме се всички тези мерки, които ще предстоят, изпълнявайки меморандума, да бъдат направени, да имат изключително висока добавена стойност към целия регион, респективно и за нашата държава. Не трябва да забравяме, че подобен меморандум предстои да бъде подписан. Ние имаме
техническа готовност за подобен тип коридор, който касае трасето от Иран, което излиза на двете пристанища в Грузия, Поти и Батуми, което респективно пък дава възможност и по тази линия, плюс трасека, транспортните коридори Европа, Кавказ, Азия, през пристанище Бургас или Варна, съответно, да намерят излази на Средиземно море. За изграждането на ЖП линията се създава съвместна държавна българо-гръцка компания. Този модел до сега е прилаган само един път в Европа. И още по темата, според бившия председател на Комисията по транспорт в предишното Народно събрание Настимир Ананиев, споразумението, за което стана дума, ще доведе до цялостно развитие на ЖП инфраструктурата на Балканите. Чуйте още. Със сигурност всяко едно такова споразумение е ключово, защото то дава възможност за връзките, които са в Европейския съюз, но като казвате ЖП, между другото в следващите 3-4 години ще видим страшно много промяна в този сектор. Ние в 43-то Народно събрание гласувахме проекти на стойност 5 милиарда без ДДС, които са за подобряване на цялата ЖП система, за свързаността и за изискването на европейското изискване, което ние да имаме, ние в момента все още нямаме влак, който да се движи с 160 км в час. Е, това ще бъде скоростна връзка. Точно така, надяваме се точно това споразумение да даде тази възможност, но да има повече такива връзки и да не забравяме, че 5 милиарда не са малко средства, които ще се излезат в тази система, тъй като там трябва средства и за инфраструктура, но трябва и усилия за реформа в самото БДЖ. 180 пътници с редовен полет на Wizz Air, които излетели от София в 14 часа вчера вместо в Катания, Сицилия, се озовали в Малта. Обяснението на командира на самолета било, че това се дължи на внезапно усложнена метеорологична обстановка. Заради силен вятър в Катания било отложено разрешението за кацане. Освен това, пилотът е съобщил, че самолетът е с малко гориво в резервуара. С 140 минути закъснение пътниците от самолета все пак кацнали благополучно в Катания. Това е поредният случай на проблем с полет на Wizz Air през последните дни. Какви са правата ни при закъснение на полета? Нека видим следващия репортаж. 3 часа. Това е минималното закъснение на полет, при което можем да поискаме обезщетение от авиокомпанията превозвач. Пари можем да получим единствено при определени условия, коментира Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Няма значение дали полета някъде е кацнал междинно или нещо друго го е забавило. Важно е кога пристига на крайната дестинация, кога пътника пристига, защото той дори може да се наложи прекачване на друг самолет. Понякога и това става. Важно е кога ще стигнем крайната точка. И разбира се, тук има една особеност. Ако закъснението се дължи на форс-мажорни обстоятелства, примерно имало е буря или нещо лошо време, което не е позволило на самолета да кацне, тогава обезщетение не се дължи. Но ако на самолета се е повредил, свършило му е горивото или нещо подобно, което е отговорност на авиокомпанията и в крайна сметка полета закъснее с над 3 часа, пътниците имат право на обезщетение. Самото обезщетение е между 250 и 600 евро. Всеки потърпевш обаче трябва да знае, че е необходимо сам да потърси правата си в такъв случай. Ако човек е пострадал от такова закъснение, трябва директно от авиокомпанията да си поиска обезщетението и правата. Съответно, нали, трябва да намери необходимите там координати, контакти за връзка, да предяви тази претенция. Много голяма грешка правят хората, че очакват авиокомпанията автоматично и сама да ги обезщети, едва ли не да преведе някаква сума по сметката им. Това няма да се случи. При закъснение повече от 2 часа на полета трябва да ви бъдат предоставени безплатни храни и напитки в количество, съобразено с времето за изчакване, хотел, когато се налага престой за една или повече нощи и трансфер между летището и хотела, където е необходимо. Най-тежкият ремонт в София, този на булевард Дондуков, се движи по план. В това се увери столичния градоначалник Йорданка Фандъкова, която провери как върви реконструкцията. Нашият репортер Камелия Колева също провери.
Ремонтните дейности на столичния булевар Дондуков се движат по график. В това се увери столичният кмет Йорданка Фандъкова, която инспектира реконструкцията на затворения участък от Раковски до Министерския съвет. Ако така продължи ремонтът, затворения участък трябва да бъде отворен до средата на септември. Тук в момента се работи по подмяна на пътната настилка. По тротуарите изгражда се и нова велоалея от нов вид паважна настилка с гладка повърхност. Повече подробности по това как се движи ремонта, нека видим в следващото видео. Плановият ремонт на централния булевар Дондуков се движи по график. Екипите работят с удължено работно време, за да успеят да свършат максимално количество работа. За 15 септември ще бъде пуснато движението от улица Сердика до улица Георги Раковски и от улица Кракра до булевард Васил Левски. Започнаха и ремонтите на тротуарите. Всъщност ремонта на тротуарите ще продължи след 15 септември в този участък. Велосипедистите ще се движат по специална велоалея. Освен по полагането на паветата на пътната настилка, се работи и по велоалеята, която ще бъде на Дондуков. Тя ще бъде от павета, които ще бъдат от различен тип. Дължината на новата велоалея ще е над километър, като се обмисля след време да бъде продължена до булевард Мария Луиза. С изработването на тези специални павета, които да позволят да има равна повърхност и в същото време да са подходящи като съчетание с гранитните павета. Надявам се тази велоалея да бъде подходяща, защото много дълго време, знаете, съгласувахме с Министерството на културата, в края на краищата те приеха този вариант, защото от една страна настояваха да остане паважната настилка, от друга страна бяха съгласни да има велоалея. Така че това е компромиса и решението. Надявам се да бъде подходящо и да имаме един изцяло обновен булевард, който беше в трагично състояние. Йорданка Фандъкова подчерта, че освен по ремонтите на големите булеварди и метрото, се работи усилено и по реконструкции на малките квартални улици. По план големите ремонти трябва да приключат до края на месеца. Тук на Дондуков, след като бъде отворено движението от Раковски до Министерския съвет, ще бъде спряно движението по булевард Васил Левски. Очаква се до края на октомври с приключването на последния затворен участък да приключи работата и по целия обект Дондуков и булеварда да бъде представен с новия си облик. Това не е всичко, ето още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Доходите на българите растат по-бързо от разходите, показва статистиката. Първи по рода си фестивал показва древни занаяти близо до Велико Търново. Доходите на българите растат по-бързо от цените на основните стоки, показват данните на националната статистика. Като резултат, българинът е започнал да живее по-здравословно. На трапезата ни има повече месо и пресни плодове и зеленчуци вместо хляб и картофи. През миналата година, например, с сегашните си доходи, човек е можел да си купи 3988 кг хляб или 5753 кг картофи, което е съответно с 41% и 34% повече спрямо 2011 година. При ябълките и свинското месо покупателната способност е скочила с 44%, а при пилешкото месо с 87%. В същото време, преди 5 години, българинът е изяждал средно по 107 кг хляб и 31 кг картофи на година. През 2016 година консумацията на хляб намалява до 88 кг, а на картофи 27,5 кг. През 2015 година се наблюдава спад в потреблението на плодове и зеленчуци, но през 2016 година тази тенденция се обръща, като се отчита сериозно увеличение, съответно 49 кг плодове и 70 кг зеленчуци на човек. Въпреки това обаче, пушим и пием повече, отколкото преди 6 години. През 2011 година всеки е изпил средно по 23,2 литра алкохол и е спушил 547 цигари, докато през 2016 година алкохолът вече е 27,3 литра, а цигарите 639. С вдигането на доходите през годините ядем малко повече месо, за сметка на намаление на потреблението на колбаси. Данните показват обаче и тенденцията българите да използват увеличението на доходите си, за да се обличат по-добре.
През миналата година делът на разходите за храна в семейния бюджет, както и парите за алкохол и цигари, намаляват, а нараства делът на средствата, които отиват за облекло и обувки. Като цяло най-голямото перо в семейния бюджет са парите за храна – 30,8%, следвани от разходите за плащане на комунални сметки – ток, вода, парно и наеми – 14,3% и за транспорт – 6,9%. Хиляди декари земеделски площи са отдадени под наем без знанието на техните собственици, алармират производители и притежатели на такива терени. Порочната схема е станала възможна заради промени в закона за арендата в земеделието. За да бъде преустановено това, Министерството на земеделието и храните и омбудсманът са разработили изменения в два нормативни документа. Законови промени, които да спрат злоупотребите с отдаване под наем на земи без знанието на собствениците им, бяха представени по време на среща при омбудсмана. Земеделски стопани алармираха, че заради вратичка в закона по този начин са били отдадени без тяхно знание и съгласие над 18 000 декара терени. В момента действащото законодателство дава възможности за кражби на ползване на земеделски земи, дава възможности за измамни схеми и за това трайното решение на тези проблеми е чрез обратна промяна в законодателството. Аз разполагам с една папка с подобни договори, които са сключени между свързани лица за абсолютно чужди имоти. Включително в някои от тези договори има по 620 имота. По този начин се създава възможността собственикът да си засее имота, измамникът да го жене, земеделският производител да обработва земята, а друг да получи евросубсидиите. Проблемът възниква след направена промяна в закона за арендата в земеделието, направена в последния работен ден на 43-тото народно събрание. С нея отпада изискването за представяне на скица за имотите при регистрирането на договор за аренда в агенцията по вписванията. Новите текстове, изготвени от омбудсмана и Министерството на земеделието и храните, предвиждат договорите да бъдат сключвани само от собственика на земята при представяне на скица, а нотариусът да бъде задължен да проверява истинността на документа. Именно това се оказва и пробойната във веригата. Вие решавате, утре правите се две фирми, отивате при един нотариус, изписвате имоти, взимате ги от регистрите, които са публични в областна дирекция. Правите си договори, вписвате си ги и си наемате земя. Без знанието на собственици. Собствениците не са дали съгласи. Собственика ме е дал съгласие на мен да си сключа договор. Ние си правиме договори, плащаме си на собствениците и идват. Някой, той може да дойде да жене. Ние не сме изчислявали загубите, изчислявахме какви са му предимствата на човека. Примерно с тия 5800 декара, при 30 лева договор, ако ги преотдаде на някой, който също е толкова недоброжелателен, не реши да ги наеме, тия имоти, говорим за милион. Манолова настоява промените да бъдат факт до 1 октомври, когато е и стартът на земеделския сезон. Омбудсманът увери, че има подкрепата на 4 от 5-те парламентарни групи. В проекта на антикорупционен закон на ГЕРБ, освен борба с корупцията, има и превенция, което е и предимството. Това смята ръководителят на правния екип на програмата. Достъп до информация Александър Кашамов. Преди да бъде прият антикорупционния закон и звеното за борба с корупцията, трябва да бъде завършена съдебната реформа. Това смята адвокат Александър Кашамов, ръководител на правния екип на програма Достъп до информация. Според него в законопроекта на ГЕРБ има основен елемент, за който са настоявали от неправителствената организация, а именно превенция на корупцията. В този на ГЕРБ има нещо в повече, което и ние настоявахме през годините да има в един такъв закон. Това е превенция на корупцията, защото репресията на корупцията се извършва от прокуратурата и съда във всяка една демократична държава. Нали, тук не говорим за държави по континенти, където има тирани и авторитарни режими. Говорим за демократичните държави. Така че въпроса на добрата борба с корупцията в съдебната зала е въпроса за съдебната реформа. Това, което трябва да се направи, за да няма корупция по високите етажи на властта, е да има една по-сериозна превенция. Друго предимство на законопроекта на Министерството на правосъдието е наличието на защита на свидетели на корупционни практики. Тук в проекта колегите са тръгнали по прав път, по правия път, т.е. има я тази идея за защитата на... Той не е свидетел, а е подател на сигнал за корупция. Това е добре. Същевременно отпадна идеята той да бъде анонимен, защото това пък ще даде
възможност да бъдат атакувани висши служители. Къшъмов е на мнение, че изборът на членове на звеното за борба с корупцията е най-добре да става на принципа на комисията по досиетата, т.е. да бъдат назначавани по предложение на всички парламентарно представени партии. Градушка, придружена с силна буря, нанесе сериозни поражения в Русенско. Повечето от половината населени места в областта са без ток заради прекъснати жици и паднали далекопроводи. Унищожена е голяма част от селскостопанската продукция, градините и нивите. Хората разказват, че не помнят такова бедствие. Градушката, придружена от силна буря, удари цяла Русенска област късно вечерта в неделя. Най-сериозно е положението в община Иваново, където всички населени места са без електричество. В село Тръстеник пораженията са особено тежки. Градините са напълно унищожени, има и пострадали къщи. Горе имаме счупени прозорци, на комшиката са доста зли. Изпопадали са стъклата, лозите нямат листа, гроздито, прасковите, всичко е по земята. Изпопадало е всичко. Почна първо с град, директно градушка почна и дъжд, но градушката беше доста едра, зад къщи все още се вижда, не се е разтопил града, има все още парчета. През живота не сме го виждали той поразия, обаче и на нас дойде. До сега се казвахме, че отървахме се, обаче дойде на главата. Това е Божия работа, срещу него не мога да излезеш. Керемиди хвърлени, всичко, градините не са побилени. Пипера долу, всичко е, няма плодове, няма нищо, всичко е долу. Близо 30 населени места в областта все още са без ток. От снощи на крак са вдигнати всички аварийни екипи. На много места има нападали дървета и скъсани електропроводи, така че надявам се в рамките на деня да бъдат отстранени повредите. Екипите на пожарната безопасност на Енергопро са на линия и на Агенция пътна инфраструктура, работи се по отстраняването. Заради бурята е нарушено движението на влакове по ЖП линията Русе Иваново, поради което пътниците се превозват с автобуси. Щетите, нанесени от урагана Харви в американския щат Тексас, се оценяват на близо 180 милиарда долара. Това заяви губернаторът на щата Грег Абът в интервю за телевизия Fox News. Абът подчерта, че географският район и населението, засегнати от урагана и наводненията след него, са далеч по-големи от щетите, нанесени от Катрина през 2005-та. Тогава за възстановяването на района бяха похарчени над 120 милиарда долара, допълни той. Посочената от Абът сума обаче се оказва над 20 пъти по-голяма от близо 8 милиарда долара, които администрацията на президента Доналд Тръмп поиска от Конгреса за справяне с последиците от бурята. Същевременно министърът на финансите Стивън Мнучин предупреди, че отпускането на помощ на пострадалите от Харви райони може да бъде забавено, ако Конгресът не увеличи бързо максимално допустимото равнище на държавния дълг на Съединените щати. Лос-Анджелис продължава да се бори с най-големия пожар в историята си. Стихията, която бушува вече няколко дни, наложи евакуацията на над 700 жилища в района. Над 1000 огнеборци са мобилизирани за потушаването на огъня. В американския град Лос-Анджелис, щата Калифорния, обявиха извънредно положение заради масивния горски пожар, който бушува в района от няколко дни. В неделя след обяд пламъците бяха овладяни едва на 15%. Над 1000 огнеборци са мобилизирани в опит стихията да бъде потушена. Работата им силно се влия от промяната в температурите и вятъра. Директорът на пожарната служба в града Ралф Тарасас обаче е оптимист, че ситуацията ще се подобри. Времето започна да се обръща в наша полза и се надяваме да се задържи така. Заваля дъжд, който ни помогна, но за съжаление силните ветрове все още затрудняват работата ни. Хубавото е, че се очаква в следващите дни температурите да започнат леко да падат. Кметът на Лос-Анджелис Ерик Гарсети заяви, че това е най-големият пожар, който някога се е случил в града. До момента са евакуирани над 700 жилища в засегнати от бедствието район. Основни пътища са затворени. Руският президент Владимир Путин иска да унищожи статуквото на Балканите, установено след разпадането на Югославия. Това твърди в коментар хърватското електронно издание NET. В публикацията се казва още, че руският държавен глава се готви за, вероятно, последния си мандат и има нужда от външно-политически победи.
Русия води мека война на Балканите, като руският президент Владимир Путин иска да унищожи статуквото, установено след разпадането на Югославия. Това пише в коментар озаглавен «Опасни намерения» хърватското електронно издание NET. В коментара се казва, че Москва отправила поглед към Балканите след Украина и Сирия и налага мека сила с помощта на основния си съюзник Сърбия. Белград от своя страна е на път да остане като остров сред обкръжението на държави, членки на НАТО. Според НЕТ Путин се готви за своя най-вероятно последен мандат, който трябва да бъде легитимиран с рекордно висока изборна победа. Подчертава се, че и руският държавен глава трябва да има външнополитически успехи с оглед на икономическите и социалните проблеми на страната. В този смисъл хърватското издание определя Балканите като играчка за избори. Коментарът завършва с констатацията, че главна причина за тревожната ситуация на Балканите е продължаващото обедняване на населението на страните от региона. Великобритания ще продължи да изпълнява ангажиментите си по защита на Балтика и след Брексит. Това заяви външният министър на Обединеното кралство Борис Джонсън. По думите му, Лондон няма да спре да защитава региона от руския антагонизъм. Той добави, че ще проведе среща с външните министри на 8 страни, включително Естония, Швеция и Латвия. Идеята е те да обсъдят въпросите, свързани с Русия и НАТО. Джонсън подчерта, че светът става по-сложен, но Великобритания ще продължи да дава сигурност на приятелите си, особено на тези, които се изправят срещу руския антагонизъм в Северна Европа и Балтийския регион. Продължаваме с още новини. Днес се навършват 18 години от трагедията в Бобовдолското село, Големо село. На 4 септември 1999 при гасене на пожар в склад с взривоопасни елементи загиват общо 6 полицаи и пожарникари. По случай до днес няма виновни и наказани. И на този 4 септември близки и колеги почетоха паметта на нелепо загиналите пожарникари и полицаи при гасене на огън в Бобовдолското село, Големо село. Инцидентът се случва преди 18 години, когато в опит да загасят стихията в склад на мини Бобовдол, мъжете губят живота си. Получихме сигнал за пожар и аз бях шофьор тогава, двама пожарникари, Иван Фактирски и Ивало Парасков. И отидехме на склада, да започнахме да действаме как трябва. И в един момент огъня се разпростране много сериозно. И аз почти не помня случая какво стана, понеже зримата вълна ме издухала от... Ме спасила по принцип пожарната кола. Аз съм бил зад пожарната кола. А колегите гасиха през това време. От взрива загиват още 4 мъже. Полицаите на смяна, охраняващи складът, пълен с капсодетонатори и тротил. Всичките на възраст между 25 и 32 години. Близки на пожарникария Ивайло Парасков си спомнят за него. Хобито му беше риблов. Много обичаше да ходи на риба. Това му беше една от страстите. Обичаше да слуша много музика за времето си. Тогава групата, която много слушаше и даже касети се съхраняваха в къщи доскоро, на AC/DC. Да, обичаше така да се събира с приятели, да си слушат музика, така обичаше и да посвирва на китара. Той беше войникът в Гоце Делчев. Аз ме бях като майка. Много си го обичах и той си му обичаше. И майка му от майка притеснили, тя почина. Делото по случая с трагедията в Големо село е прекратено. Виновни и наказани няма. Мащабен римски фестивал се проведе в най-добре проучения в цяла Югоизточна Европа античен керамичен център край Павликени. В продължение на 2 дни бяха представени древни занаяти като ковачество, гранчарство и сечене на монети. Това е първото подобно събитие за региона, за което организаторите обещават, че ще се наложи като традиционно такова. Репортажът е на нашите кореспонденти. Античният керамичен център край Павликени, най-добре проученият в цяла Югоизточна Европа регион, вече е домакин и на мащабен римски фестивал. Първото издание на събитието беше наречено Древна балканска земя. През 70-те години, когато започна разкопките на античния керамичен център край Павликени,
археолога Богдан Султов, който е първият проучвател на обекта, още тогава е направил възстановка на керамичното производство. Затова и не случайно акцентът на фестивала беше гранчарството. Цяло един от занаятите, който не се е променил в годините, нещата са почти еднакви. Няма как да направите керамичен съд без глина, няма как да не го изпечете. По време на фестивала всеки желаещ можеше и сам да направи антична римска монета. Както да се запознае и с древните лечебни рецепти на тогавашните римляни. Мали са обезболяващи от типа на основно подправено вино. Раните били обработвани с мед или с оцет. Тоест, нали, техниките са били малко примитивни, но разбира се, са ползвали по време на операции и след преди тях са ползвали много молитви. Кулминация на фестивала беше запалването на възстановените керамични пещи в обекта, където демонстративно беше показано как се правят глинени съдове от времето на първи и втори век. Добра новина за българския спорт. Националният ни отбор по волейбол за мъже се класира за европейското първенство през 2019. Момчетата на Пламен Константинов завършиха на 6-то място в крайното класиране на завършилият късно с нощи шампионат на Стария континент в Полша и това им отрежда право на директна квота за шампионата след 2 години. Мъжкият национален отбор по волейбол на България се класира за европейското първенство през 2019 година. Както известно, нашите момчета завършиха на 6-то място в крайното класиране на настоящото първенство на Стария континент в Полша и това им отрежда право на директна квота за шампионата след 2 години. Европейското първенство разширява формата си, като през 2019 година в него ще участват 24 отбора от Европа. За първи път в историята и при мъжете, и при жените, европейското първенство ще се проведе в 4 страни едновременно. Поред предприетите промени, първите 12 тима от настоящия шампионат ще се класират за следващия при двата пола. При 4 домакинства броят им се намалява, но тимът на България зае 6-то място в подредата, като ще играе директно на първенството след 2 години. При жените, поради новата схема на провеждане на първенството с 4 домакина, волейболистките на България трябва да бъдат поне сред първите 8 на Евро 2017, за да си гарантират сигурно място на Евро 2019. Твърде вероятно е обаче Турция и някои от другите домакини да намерят място в осмицата, като при това положение някои от следващите до 12-то място могат да получат квоти за Евро 2019. Сега програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна вечер.